След три поредни шампионатни загуби и отпадане от третодивизионен тим за купата, вече можем да говорим за криза при Ботев Враца. В същото време Локомотив все повече създава ореола на много корав отбор. В последните си 4 гостувания железничарите отстъпиха само пред Лудогорец. Могат ли да бъдат успешни и във Враца? Вижте в събота от 15:15 по Диема Спорт HD.